strano nel traffico. Oh, ma dove li vascio? Pigione, i pressi della stazione di Modena, eh? On the seventh day, on the seventh month, the seventh doctor says he was born for luck. Just you wait and see, I got $700. Don't you mess with me, because I'm here. Жоро Минчев ги пееш такива песни. Ани 60-те години песни, ама от Девена Мадона една песен, дали беше на това радио, не знам, ама тя научи 60-те години. Ай, Ванда, тя ще си дрем към тука. Така. То педал шокър така, бе. Мацка, бе, блондинка, бе. Блондинка. Това седи толкова неадекватно на път.
и ту даде газ, ту пусне. Вие млада ли е, дърта ли е, каква е? Не може да се скива, ама е русе, това е важното. Нема стара мацка, всички са добри. Слушам песни от 60-те. Айде, Ванго.